просто напрежението избива. И даже нали, вчера почивах. Нали, просто чувствам, че едва сега вече нали, така почвам да осъзнавам какво е направено, как е направено, какви усилия вложихме. Просто тръпки ме побиват. Това беше обект предизвикателство. Предизвикателство като най-вече като инженеринг. Първо, огромно предизвикателство като проектиране. Такъв обект не е проектиран никога от български специалисти. И мога да спокойно сега да кажа, че това беше всъщност и това е едно от най-големите достоинства на този наш екип, който успя да направи проект почти съвършен. И второто е, разбира се, и самото изпълнение. И не толкова изпълнението като изпълнението, просто изпълнението са неща и видови работи, които ние сме изпълнявали многократно. Тук ставаше въпрос за едни изключително кратки срокови, за едни изключително големи обеми и за влагането на някои нови технологии, които за първи път се вложиха в България. Мобилизацията, която беше обхванала всички, даже беше учудваща и за нас като ръководен състав на целия обект. Абсолютно всички живееха с мисълта, че цялата тази задача трябва да бъде свършена в обещаните срокове. Всичко останало е рутина, опит и възможности за решаване на проблемите в движение. Много неща имаше, които до сега не са правени от никоя българска фирма. Това включва и проектирането, и обследването на пистата като първи етап от инженеринговата задача, включително и изграждането в тези срокове. Даже и по първоначални данни, които се получаваха за около 120 000 тона асфалт за 3 месеца, е също нещо, което е доста сериозно и надминава средномесечното производство на която и да е българска фирма. Изцяло полагане на асфалтова смес върху съществуваща бетонова повърхност. И то бетонова повърхност на възраст над 40 години. Няколко са нещата, които бяха приложени в строителството. Обработка на дилатационни фуги с геоармиращ текстил. И двете зони, които са най-натоварени при излитане на самолетите по 300 метра от двата прага на пистата с полимер модифициран битум. С геотекстил в страната от едно известно време, може би няколко години, така има участъци, в които се прилага се от други фирми. Точно този вид геосинтетик за първ път е използван като композитен материал нетъкан текстил и геоармираща мрежа на летище Граф Игнатиево. То с полимер модифициран битум смея да твърдя, че сме първите, в които са направили полимер модифициран асфалтобетон в такова количество и на такъв отговорен обект. Също има опити преди няколко години, но производство и полагане от една фирма до сега не е правено. Бернарди асфалтовата база е наистина една съвременна база, направена по много комплектован начин и бързо, за да мога да се премества, зато е мобилна.
Събрано е всичко на едно компактно разстояние, което позволява, нали, да се наблюдава целият процес от по-малко хора. Крещеното ви беше тук на граф Игнатия. И натоварването 130 на максимум на час, което ние го постигахме в моменти при идеални условия, нали, при суха фракция, при сухи материали, при хубави материали, се постигаше. Но в общи линии една средна производителност от 110-120 тона постигахме на денонощието. Самото начало, че самата организация на обект не може да е по стандартния начин. И бих се го определил за себе си като един малък организиран хаос. Защото това е съчетаването на много техника и полагания на едно място и действително привидно понякога изглеждаше като хаос, но премерен, точен хаос. По едно и също време вървяха и се съчетаваха едновременно и дренажна система, и осветителна, и асфалто полагания. Значи в определен етап на асфалтополагането на втори, на трети или на четвърти пласт осветлението трябваше да си прекара нейните комуникации. Дренажите също, нали, съчетавахме нашата с тяхната дейност. За да тръгне едно асфалтополагане, първо има голяма подготовка. Обработка на фугите на съществуващата бетонова настилка, използването и лепенето на геомрежата, което го използваме за, нали, се прилага за първи път, предназначението на която е да спре разпространяването на тези фуги по асфалтобетона в височина. И зато и се премина и на, както и за необходимия PCN, който трябваше да се постигне на пистата, се стигна до пластове като общо, нали, в рамките на 24 см средно за пистата, а на отделни места, нали, за да може да се изпълни нивелетата по проект, и което идва от лошото състояние на съществуващата писта, се стигна и до 67 см асфалт. Човешките възможности може би са ограничени, но не чак толкова много. Специално за нас са много важни няколко неща. Едно от тях, това са възможностите за мобилизация и за приемане на предизвикателства, липсата на стрес в хората от големите обеми и сериозните задачи и, разбира се, организацията на високи обороти. Това е нещо, което е много важно и специално на този обект се доказа, че това е възможно да бъде реализирано.
нещо, че няма усещане при кацането най-вече. Така се случи, че ние първо кацнахме на тази писта, естествено, преди да излетим на нея. И нарочно казвам липсата на усещане, защото на старата писта с множеството бетонни блокове и фуги и граница между тях се получаваха непрекъснато удари и самолети се друса, докато на новата писта първите впечатления на летците бяха, че просто не може да се усети дали самолета каца, кога точно каца. Най-сетне българските летци имат една модерна реконструирана авиобаза с една модерна полоса, която до сега сме нямали никога в нашите военновъздушни сили, и това дава възможности за една активна и безопасна летателна дейност. От тук нататък летище граф Игнатиево става атрактивно място за много натовски държави, които вече започнаха пристигат тук, които изказват едно изключително добро мнение за съоръжението тук и се надяваме, че по този начин ние ще имаме непрекъснато гости отвънка, които ще споделят своя опит с нас, ще изпълняваме съвместна задача и така много по-бързо ще достигнем до стандартите. Качеството на изпълнението е много високо, имах тая възможност да летя на тая писта през миналата седмица, летяхме с МиГ-29. Видимо, по-голям подарък от българския народ, от българските правителства в базата в последните 50 години не е получавало. Така че от гледна точка на количеството вложени средства и количеството нови инфраструктури, определено е така. Какво очаква базата по-нататък? Много-много труд, много-много работа, за да може, имайки вече основата, базата, новата инфраструктура, на тази основа, нашия личен състав, да може по-скоро, по-ефективно да постигне организацията, методите и формите на работа, към които се стреми цялата световна общественост в напредналите страни и в най-скоро време да изпреварим. Ние българите сме новатори в това. Познаването на пътстроен инженеринг от институтите и от обществеността, както в България, така и от специалисти. Надявам се, че отвори такива врати, а именно за покана на фирмата и на български фирми, въобще на българската страна като цяло, за участие в такива големи обекти, както този. И в страната и извън страната.